И така, здравейте, здравейте, започваме как си трябва бързо. Какво искам да кажа? Това е Most Wanted 2005 година, дами и господа. Горе в дясно или ляво, където ми падне, ще сложа кой ми изпраща клиповете. Сложил съм по един клип на игра, защото реших, че е по-удобно. И защото ме мързеше да тегля всичките 10 милиона клипа, които сте ми изпратили. А и просто съм подбрал точно най-добрите клипове, които са ми изпратени. Това е втората част Gaming History. Това е... Тоест, първата... Продължаваме първата част на Gaming History, обаче втората част на... Need for Speed серията. Това е Need for Speed 2005 година, която е страхотна. Не знам какво точно трябва да кажа за нея, защото повече от вас са играли, предполагам, и не знам каква информация да добавя, така че да ви изненадам с, нали, с тази информация. Но единственото нещо, което ме дразнеше в тази игра, е, че нямаше дрифт. И като бях малък, доста бях запален по дрифта, по всичките там Tokyo Drift Money, турбодъвките и така нататък. И това е горе-долу Most Wanted. На бекграунда в момента чувате една песен, която е от мен изсвирена. Ще сложа линк в описанието, ако искате да чуете, да си изтеглите. И сега нека продължим към следващата Need for Speed. И така, сега идва ред на Need for Speed Carbon, която е първата Need for Speed, която излиза за PlayStation 3. Всъщност Most Wanted е първата, която излиза за Xbox 360. Обаче тя не е излязла, нали, за PlayStation 3. Carbon е, нали, първата. И според мен Carbon беше някак си скучна, защото добре, улични състезания, улични състезания, улични състезания, хубаво, айде, пак улични състезания, но по едно време някак си започва да писва. И просто някакво много ми беше мътно да я игра тази игра, просто някакво странно. Спомням си, когато я даваха по телевизията, имаше един канал, по който имаше едно геймърско предаване през, не знам, 2000 и някоя година, отдавна беше доста. И казаха новата Need for Speed Carbon, нали, да, ме даха и много се изкефех, всъщност тя тогава не ми тръгна на компютъра, да. И трябваше отново да ходя до интернет клуб. И да, не ми хареса особено, но все пак си е от Need for Speed серията. Има си работа, като пилната и предишната Need for Speed, тунинг, нитрота, алабала и така нататък. И това, което наблюдаваме в момента, е Need for Speed Pro Street, която излезна през 2007 година. И това е първата игра, която си купих за PlayStation, поради причината, че си купих PlayStation директно с нея. И си спомням, че имаше по-добра графика, поне на PlayStation, или поне пича тук не играя на Max графика, не съм сигурен. Но наистина беше доста яко. И има сплит скрин, дрифта също е доста хубав на играта. Като цяло е доста яка. И тук, не знам дали беше специално на тази писта, но взимаме едно Lamborghini, например, или Ford GT. И просто излизаме от пистата и започваме да се блъскаме отстрани в планините и така нататък. Беше доста забавно. Не знам какво ще да се сета. Да, всъщност нитрото тук беше доста прецакано, защото като го натиснеш веднъж и ти използва, в смисъл, речем, примерно имаш 3 тубички нитро, и като цъкнеш веднъж нитрото, ти използва, примерно речем, 2 секунди, 3 секунди, ти използва цялата тубичка и ти остават още 2, демек, мога примерно само 3 пъти да си използваш нитрото през цялото състезание. Това беше странно. И да, няма какво толкова друго да добавя за тази игра. И след Need for Speed Pro Street следва Need for Speed Undercover, която е последната от втората генерация Need for Speed игри. Аз я запомних с една креативност тази игра. Не знам, много хора я хейтваха, но според мен беше доста интересна, защото беше интересно, в смисъл. Идеята на играта е, че вие сте ченге под прикритие, което започва да... нали, да играе улични състезания, за да залови разни там престъпници. И сега нещо интересно в този клип е 3-2-1. За първ път през живота се виждам нещо подобно, сериозно. Никога не съм виждал някой до сега в Need for Speed да прави това. И ева напича FamaFoot, който е успял да заснеме това с Bugatti Veyron. Просто страхотно и се радвам, че го включих в клипа си това нещо. Ева отново. Това, между другото, е най-големият Need for Speed град, който е създал,
най-голямата Need for Speed обстановка създавана до сега, доколкото съм информиран, т.е. целият свят в тази игра е по-голям от на всички други Need for Speed-ове. Не общо, ами по принцип, смисъл, няма Need for Speed, който има по-голям. И да, това е за Need for Speed Undercover, да започнем с третата серия, третата генерация. И сега първата игра от третата генерация Need for Speed е Need for Speed Shift, която излезе през 2009 година. Клип отново от същия пич, който е записан на Undercover. Също никой ни друг не ми прати хубав клип на Shift, съжалявам. Иначе чак да избира различен. Нещо, което ме дразни в тази игра, нека помисля какво беше... как беше думата? Всичко! Добре, това е ужасна идея за Need for Speed, защо? Погледнете кой би се забавлявал в игра на това нещо, не знам. Аз лично играх много малко време, но според мен това е една от най... глупавите идеи на Electronic Arts, която някога им е идвала просто. Да създадем игра, която да бъде симулатор и да бъде реалистична. Защо? Дрифта в играта си спомням, че беше ужасен, дори дрифта в Need for Speed 2 беше по-як и по-реалистичен дори. Но просто някак си не е забавно да си играе на Shift, нито на Shift, нито на Shift 2, просто не знам какво да кажа, това според мен е глупава идея за игра. Но все пак създали се, какво да се прави, не мога да се върна назад времето да изправя. Да продължим към следващата Need for Speed. Страхотни новини, следва Need for Speed World! О, супер, а сега да продължим към Need for Speed Hot Pursuit. И сега Need for Speed Hot Pursuit от 2010 година. Много се радвам, когато видя нещо такова да правят създателите на игрите, да върнат някоя игра от старите поредици. И просто като излезна 2010 година, тъмън компютъра ми беше вече апгрейднат и можех да си позволя да играя яки игри. И също с един от първите ми клипове, които съм качал въобще на игри, беше точно Need for Speed Hot Pursuit. И просто харесваше ми играта. Всъщност беше малко дървено управлението, доколкото си спомням. То затова и повечето от новите Need for Speed-ове се развиват на магистрали или някакви места, които не завиваш кой знае колко, защото колите не са направени да завиват. Но наистина ми хареса играта, имаше супер яка обстановка, просто 9 от 10 наистина. Всичко от старите яки Hot Pursuit-ове е върнато тук и просто страхотно, няма какво да добавя. И сега следва страхотната Need for Speed Shift 2, която е направена сякаш създателят и се казва Краси. Защото не е нито забавна, нито реалистична, т.е. да, тя може би е реалистична с това, че колата ти сама си намалява и трябва да бърникаш 10 000 настройки, докато можеш да си оправиш, можеш само ти да си караш, а не играта ти помага. Ето вижте, дори има Traction Control, който е ужасен, смисъл. Всеки мрази тия линии на пътя, аз лично не мога да понасям да игра и да има някакви линии на пътя, които да ми кажат дали намалявам, къде да карам. Ауч! Това е игра, трябва сам да си измислиш откъде да минаваш, иначе не е интересно. Но явно тук не са го схванали, решили са да кръстят играта Трамвай 2. Трябва да караш точно в една линия, в която ти е написано от играта. И някак си, не знам. Не е като игра, която да се изтеглиш веднъж и после да си, нали, след като си преинсталирал компютъра или си изтрил, и да си кажеш, коя беше една игра? Да, Shift 2, си изтегля отново. Едва ли някога е казал това, поне според мен. В смисъл, това е все едно. Знаеш какво, няма си изтегля Grid 2, ще си изтегля Shift 2. Супер! Но просто е много, отново много скучно като Shift 1, просто не знам какво е забавното на това. Някой може да ми обясни дали Shift 2 е забавно. Дали само аз имам чувството, че Shift 2 не са забавни. Нека някой в коментарите напише и ми отговори на този интелигентен въпрос. Искам да си представя просто как е изглеждал човекът, който си е купил тази игра. И си е казал, по дяволите, дадах си парите за това. И искам да чуя приятелите му какво мислят за него. Сега да продължим към следващата игра. О, да, идва ред на Need for Speed The Run. И нямам идея защо въобще се радвам толкова много, като съм играл един-два пъти.
И отново ми хареса, защото е отново на магистрали, екзотични коли, някакви ченгета, е те гонат. Да, ето виждате за патрулката. И най-якото, всъщност, на последните Need for Speed игри съм забелязал, дори да си с богати Veyron, пак гнусните гадни, малки тъпи полицейски колички, които са максимум 300-400 коня, ти с богати Veyron би трябвало да дигаш 400 няколко километра в час и някакви смесни форчета или Dodge Charger-и, те настигат и те минават, засичат те и те изваждат от пътя. Ето, погледнете го това! Това е в цялата игра, не да кажеш, че колата на полицая е по-бърза от BMW-то. Не знам всъщност, не знам, дори не виждам каква е от този клип колата на полицая, но съм сигурен, че ако караш дори Lamborghini Aventador, пак ще настигне същата кола и ще е бос. Но пък интересното на Дърън беше, че е някакво такова интересно глобално, в което трябва да... Нали, да преминеш през цялата Америка, от едната част на Америка, от западната, стигнеш до източната част, до Нью Йорк или нещо такова беше. И нали, да изпревариш всички по пътя, ти тръгваш от не знам си коя позиция, ето виж тук пред него 155-я. И трябва да изпревариш другите, да стигнеш първо до там. Това беше идеята. От началото играта започва някаква такова като екшън филм, което на мен ми хареса доста всъщност. Обаче не е нещо, което да е... изненадващо като решение, като... Ай, глупости говоря, въобще не ме слушайте. Да продължим към следващата Need for Speed. И да, сега последната Need for Speed, която ще покажа в този клип, е Need for Speed Most Wanted. Последната Most Wanted, нали? Не знам как въобще играете Most Wanted, защото гледал съм приятели как играят, гледал съм хора, които играят. Играят нормално, смисъл, всичко си окей, обаче аз когато преди няколко дена пробвах, имах чувството, че... че карам танк. Не Lamborghini, например ми карах танк. Карах Lamborghini Countach и имах чувството, че карам танк. Пробвах всички коли, имах чувството, че карам танк, не знам защо. Някакси много е... Не знам, не е като старата Most Wanted, имаше там някакво движение, тук е прекалено дървено, не знам дали е прекалено реалистично или прекалено дървено. Но пак е супер играта, смисъл. Все пак е Need for Speed, по-добре отколкото Shift. И Shift 2. И World. Но е... Да, графиката е супер, постановката е супер, колите са супер. Колата ми я даш, Hennessy Venom GT също е супер, която има в играта. Просто... Most Wanted, какво да кажем. И да, това ще бъде поредицата. Следващата Need for Speed, която е след Most Wanted, е Rivals, обаче тя още не е излезла. Няма как някой от вас да е снимал в нея, нали? Така че няма да включим нея. Но да знаете, тя излиза за сега 2013 година, ноември месец, октомври някъде. Ще бъде интересно, можете да чекнете в интернет, ако не знаете, нали, все още за него, като що сте разбрали. И това е, сега нека поговорим за следващата поредица. И сега да поговорим за следващата част от Gaming History, която, честно казано, аз още не съм решил коя да бъде. Затова имам едно предложение за вас. Изпратете ми клипове на Call of Duty, както и на Grand Theft Auto, GTA, GTI, GTA, как го изговаряте вие, окей. Да, ще съм много благодарен да ми изпратите, нали, главно, първо искам да бъда на Grand Theft Auto, окей, нали, после ще направим на Call of Duty, но може още от сега да ми изпращате. Така, ще съм много благодарен, ако ми изпратите на Grand Theft Auto 1, 2, 3, 4, 3, Vice City, San Andreas и 4. Това ще бъдат игрите, които ще включа в поредицата на Grand Theft Auto. Няма да включвам допълнителните за конзоли версии, просто защото... не знам, повече от вас не са ги играли, няма какво да добавя. Няма как някой от вас да снима на тях, предполагам. Но ако някой от вас може да снима на Liberty City Stories и Vice City Stories, съм много благодарен и ще ги включвам. Обещавам ви. Така че... изпращате ми клиповете на нарежете съобщение в YouTube, да бъдат приблизително 3-4 минутки дълги, обхванете някои интересни части от игрите,
нали, главно първо на Grand Theft Auto и на Call of Duty може, на Call of Duty те са много игрите, защото пак ще трябва на две части да го направя, нали, Call of Duty 1, 2, 3, Modern Warfare, World at War, Modern Warfare 2, 3, Black Ops, Black Ops 2, Ghosts, тя Ghosts още не е излезло, също само това. Окей, значи Grand Theft Auto и Call of Duty. Едно от двете ще бъде следващата част на Gaming History. Надявам се да ви харесало това. Бекграунд песничката, изсвирена от мен, изпяна от мен и всичко. Инструментал съм сложил на бекграунд, да не ми слушате глупавия глас двойно. Ще сложа линк за песничката отдолу в описанието, може да се изтеглите. И тя е кавър на една песен на Джими Хендрикс. Доста... Какво казах? На Джими Хендрикс. И да. Това е... Изпращайте ми клиповете си на Grand Theft Auto. Гледайте да не ми изпращате много на Сан Андреас, защото знам, че сега някой от вас веднага си: о, ще да снимам на Сан Андреас! Ме аз също аз имам Сан Андреас, мога просто да снимам на Сан Андреас, ако искам, ако ми е толкова важно. Така че, ако може, нали, на 4, аз също имам и 4, нали, но някой от вас да снима с по-хубаво качество, нали, с удоволствие. HD снимайте, моля ви много, защото някои хора ми изпращат клипове, които са 4 на 3. На мен ми трябва 16 на 9 резолюция, няма сега пак да ги разтеглям. Не, трябва да са HD 16 на 9. Това го казвам. Звук не е задължително да има, пак казвам, аз ще използвам бекграунд песничка тук. Така че да. Дано ви е харесало. Това е, изпращате си клиповете на лично съобщение в YouTube, не във Facebook, защото който ми изпращате във Facebook ще го блокирам. Както и в Skype, господин. Кой беше? Някой. Кой беше? Няма значение. Та това е. Дано ви е харесало и чао!